Хе-хе! Коста е! Мърша! Говорил съм ти зад гърба, аз ли? Мърша, за кого ти говоря зад гърба? Че си много страшен ли, ко? Плашиш ма нещо ли? Да знам. Да знам. Плашиш ма нещо. Путка, майна, колко пъти съм идал в Хасковата тръся. Ако те намеря, ще ти отруша кокълчета и направо ще ти реза главичката, направо ще е в путката майна. Такива мурци, хем ще причука от бой, ще смачкам като черви, си мурци в устата, в главата, въртици, направо ще изкърте зъбите, направо ще смачкам от мурци от бой и след това ще изнасиля, ще най-ба в газет, така ще напълня дупненцето ануса, ще напълня така отгоре с сперма отгоре. И ще свърля на букука, като е изнасилена курвичка, кучка. Ей това ще направя путка. Мана не мога да меря 100 пъти да Хаско, разпитал съм хора, никой не знае къде живее то Мишок, дидо Цента, дидо Мента, крий са по цял ден, се навира в тия къщи там, тия блокове, да знам. Аз поне стоя в къщи, ама вечерно време, като приля духом на някъде и отивам да пия алкохол, тук там по дискотеки, москотеки, чукам курви, мурви, проститутки и всяка вечер се наливам алкохол, пъти цял ден усриш затворен власт като някакъв плъх, брат. Не мога, колко път съм идвал в Хаско, не мога да намеря такъв човек, дидоцента, просто го няма в Хаско. Пък всички знаем, че дидоцента е педалчето от Хаско. Ако те мерна в Хаско, ще тиша главата. Така че, кой ми викаш, говоря съм ти зад гърба. Мене изобщо не ме е страх от тя мишка с една ръка. С едното котренце ще бия, брат. Виждаш ли? С едното котренце ще бия. Отгоре на това ще еба. Защото си гей. Хем ще бие, хем ще еба. С едното котренце ще размажа, брат. Няма смисъл, ти си като жена. Няма смисъл пуси да те бия. Ти си бейби гърл. Един курс ще дам газа.